Тази среща е предварителна среща. Най-вероятно предстои да чуем кои са политиките, които другите партии ще водят. Очакваме да видим какво всички ще представят. Това, което ние може да кажем от Продължаваме промяната, ние ще бъдем опозиция, но конструктивна опозиция. Няма да бъдем ГЕРБ, които работиха деструктивно. Ние ще работим конструктивно, така че България да върви нагоре. Ако искате още веднъж обяснение защо е тази инфлация, с удоволствие ще дам. Имаме война. Имаме енергийна криза, ръст на цените няколко пъти. Имаме газова криза, защото предишните управляващи осигуриха монопол на Газпром. И в един момент Газпром, когато спря доставките, настана криза в България. Имахме и здравна криза. Имахме безумно печатане на пари от Европейската централна банка. Това са причините. Те са външни. Те са приходящи. И бих искал да помоля малко от страна на журналистите, малко критичност от ваша страна. Стига сме повтаряли, че това е инфлация на Продължаваме промяната. Това е световна инфлация. Ние виждаме, че се намираме в златната среда спрямо другите европейски страни. Благодаря. А относно мерките, ако ми позволите да отговоря на втората част на въпроса... Позволете ми само да отговоря на втората част на въпроса. Относно мерките. Най-добрата антифлационна мярка е вдигането на доходите. Това, което ние направихме, е изпреварващо вдигане на доходите. Видяхте още от март месец, почнахме да вдигаме минималната работна заплата, вдигнахме рекордно пенсиите. Защото ще ви припомня, по времето на управлението на Борисов, на годишна база пенсиите растяха с 2-3 лева, а в момента минималната пенсия е с над 50% по-висока. Това ще правим. Това, което задължително искаме, е да има таван на дефицита до 3%. А относно дали има дефицит по време на нашето управление, отново ще повторя три конкретни стойности. 1,5 милиарда преизпълнение на приходната част, 2 милиарда лева по-малко външен дълг и над 8,5 милиарда наличност по държавните сметки. Благодаря.